Следващото нещо, с което задължително трябва да се вземем, ако искаме да решим проблема с емоционалното хранене, е хиперфокусирането върху тялото ти. Когато имаш хранително разстройство, това обикновено върви ръка за ръка с негативни чувства към собственото ти тяло. Гледаш се в огледалото само за да се принизяваш, то сочене, то щипане, недостатъци, които смяташ за абсолютно непростими. Казват ти да обичаш тялото си и има цяло движение за позитивно отношение към тялото, което насърчава любов към него независимо от размера и формата. И въпреки това е толкова трудно да не мразиш това, което имаш. Съществуват безброй тенденции, които идват и си отиват, възхвалявайки често неестествени и недостижими форми и размери. Интернет е пълен с снимки, които са направени или под определен ъгъл, определена светлина, обработени, понякога всичко изброено. Може би ги гледаш за мотивация, обаче доста често ефектът е обратен. Карата да се чувстваш все едно не си достатъчна. Ставаш вманичена по това как изглежда тялото ти, а това е само малка част от качествата му, от способностите му. Всъщност тялото ти може да се движи, да те отведе на някакви готини места, може да танцува, може да се забавлява, може да прегръща любимите ти хора, да гушка домашни любимци, може да вижда, да мирише, да вкуси, може да изпитва удоволствие, да търпи болка. Работи 24/7, за да те поддържа жива. Дори когато спиш, дори когато изобщо нямаш представа какво се случва, тялото ти има вградени процеси, които те карат да дишаш, да продължава да ти бие сърцето, да ти се почистват тъканите отвътре. Въобще, тялото ти се старае всячески да се погрижи за теб. Както ти не бива да бъдеш свеждана до хранителните си навици, защото си много повече от това, си цяла личност, така и тялото ти не трябва да бъде свеждано само до външния му вид. Наистина да харесваш тялото си е страхотна цел, но за мнозина тя е далечна. Особено в разгара на борбата с пристъпи на преяждане е доста далечна. Има една пропаст разлика между това да се чувстваш отвратен от тялото си и да го харесваш и да го обичаш. Можеш да си благодарна за всички страхотни неща, които то прави за теб. Но можеш ли да си в мир с начина, по който изглежда? Да, можеш и даже не е нужно да харесваш всичко в него. Това е моят отговор и той е, може би, малко предизвикателен, тъй като най-популярното, което ще намериш из интернет е всъщност Body Positivity, движението, което те съветва да се обичаш независимо от всичко, да обичаш недостатъците си на тялото си. Мисля, че пътечката на там минава от друго място. По принцип е нормално да имаш някаква представа за това какво е идеалното тяло. Тоест имаш някакъв дали е дошъл от общоприетия стандарт за красота или не, имаш някакъв стандарт в главата си, който смяташ, че така изглежда идеалното. Вероятно можеш да откриеш неща в своето тяло, които искаш да са различни и да са по-близки до този идеал. Това също е нормално. Не ти предлагам да се насилваш да ги харесваш тези неща. Предлагам ти да ги приемеш. Това е различно. Хората бъркат понякога. Приемането с харесване, с обичане, с съгласие. Приемането е наистина просто приемане. Просто това е така и точка. И спираш да се съпротивляваш на факта, че това е така. Няма друго в приемането. Да бъдеш в мир с тялото си, такова каквото е в момента. Това е. Това е неутралност към тялото. Тоест, това е моето тяло, то е такова каквото е и така. Това е. Нека тялото ти да бъде каквото е.
Поне сега в момента то ще се промени. Винаги ще имаш мнение за това колко добре изглежда то, но това не трябва да бъде въпрос на живот и смърт. Не трябва да бъде централно в живота ти. Ако не харесваш всяка подробност от външния си вид, ако имаш някакви неща, които не ти допадат, това е просто човешко. Противно на онлайн перфектния свят, който се продава и се разнася по всякакви социални мрежи, е най-нормалното нещо да имаш някакви недостатъци. Да имаш някъде нещо си по-отпуснато, да имаш някъде някакви стри, да имаш различни форми на тялото си. Разликата между това да мразиш тялото си и да го обичаш с всичките му недостатъци може да бъде преодоляна именно с преминаване през тази неутралност към тялото. Или оставане там, ако това те устройва. Не е нужно да се бориш на всяка цена да стигнеш до другата страна. Тя е хубава цел, но приемането е достатъчно. Просто да приемеш, че това е твоето тяло сега, че то ще бъде различно, вероятно, някъде някога в бъдещето, по един или друг начин. И да се научиш да живееш в мир с нещата, които може би променила, ако имаш възможност. Ето откъде да започнеш. Малко практически идеи за това как да промениш нагласата си към тялото си и как да я доведеш до тази неутрална среда на приемане. Първо, не нападай тялото си. Тоест тази практика, мисля, че в друго видео го казвах, тази практика да стоиш пред огледалото, да вдигаш блузата, да щипеш, или там панталон, пола, нещо, как зависи коя част смяташ, че не си харесваш. Не дей да щипеш някакви неща, които смяташ за твърде големи, не се наричай там огромна или дебела, не се сравнявай с разни слонове, китове, крави. Знам, че искаш да се погледнеш, това е компулсивната част. Обаче пусни блузата, пусни дрехите, просто промени начина, по който говориш за тялото си. То не се нуждае от това и ти също не се нуждаеш от това. То не помага и не е приятно със сигурност. Никакво отслабване или релеф няма да ти реши проблема с образа, който носиш вътре в главата си за себе си. Защото въпросът не е във външността, въпросът е в приемането. Ще преживяваш живота в различни форми. Ще растеш, ще се свиваш, ще се променяш. Това е едно пътуване, така да се каже. Да изглеждаш така в този момент е част от пътуването просто. Това е фазата, в която се намираш. Нямаш пълен контрол над това, но не трябва да те плаши това нещо, защото имаш влияние. Докато животът оказва своето влияние върху начина, по който изглеждаш, и ти можеш да влияеш с грижа, с разбиране, с интуиция към тялото. Когато го слушаш тялото си и се грижиш за него с нежност, ще започнеш да развиваш пълния му потенциал. Защото то няма да губи енергия да ти се съпротивлява на екстремните неща, които му налагаш. И това важи не само за външния вид, за енергията, за жизнеността, за усещането ти за живот. Не е нужно постоянно да го отласкаш към границите на това тяло. Не е нужно да се бориш с него. Работи с него. Опитай го от какво се чувстваш добре, от какво ти е тежко, какво те зарежда, от какво те боли. Помисли си за тялото си като за един домашен любимец, за да не се налага да помниш всичко, да следваш правила, просто си помисли за тялото като за твоя най-любим домашен любимец. То е живо същество, то се нуждае от грижа и обич.
Взимай предвид как се чувства, когато избираш какво да ядеш и как да се движиш. Мисли за него като за живо, като за дете или за домашен любимец, като за живо същество, което отглеждаш и за което се грижиш, което се опитваш да го държиш здраво и да го караш да се чувства добре. Втория съвет, така да кажа, е да намериш начин движението да стане забавление. Просто избери нещо, което ти харесва. Развивай уменията си стъпка по стъпка в това нещо и следвай границите на зоната си за комфорт нежно, без да се натискаш, без да се бориш сякаш си професионален спортист. Ще откриеш, че тялото обикновено става много по-адаптивно, напредва бързо, когато не е под стрес, претоварено, преуморено. Просто намери това, към което се връщаш не за да гориш калории, не защото трябва, не защото искаш да изглеждаш по-добре. Намери нещото, което се връщаш към него не заради резултата, който целиш, а заради самия процес, движение, което ти носи радост. Ако успееш да намериш две такива неща, вероятно ще намериш и трето и четвърто, тъй като движението като цяло носи усещане за живот. И е доста нормално да ти хареса. Ориентирай се към йога, към танци, ориентирай се към интервални тренировки, ако си по-екстремен тип, някакви състезателни неща, групови тренировки. Въобще, разбира се, фитнес, защо не? Има хора, които харесват фитнес. Ориентирай се към нещото, което ти се вижда най-забавно и започни оттам. Предпочитанията ти вероятно ще се променят, ще растат, но започни от някъде. И то от някъде, където да ти е приятно. Балансирай очакванията си е съвет, който сега ще кажа нещо много важно и много искам да го подчертая, много искам да не се изгуби в цялото видео. Включи разнообразие в социалните ти мрежи, защото вероятно в момента гледаш едни и същи идеални тела всеки ден по много. Вероятно следваш различни акаунти на идеалните тела, каквито ти си ги представяш. И това вероятно не те кара да се чувстваш добре. Това, което те предизвиквам е да обновиш фида си, да включиш наистина всякакви тела. Защо? Защото това ти действа на подсъзнателно ниво. Ти ги виждаш всеки ден. Тези неща. Тези снимки. Ти ги виждаш постоянно. И това нещо са данни, които в мозъка ти се натрупват и те оформят представата ти за красота. Когато виждаш различни телесни форми и размери, но продължаваш да виждаш красиви жени, ще се научиш да цениш индивидуалната красота. А с това ще откриеш и собствената си. И тук не говоря само за телесни форми и размери, говоря за цветове, форми на коси, различни видове лица, физиономии, цветове на кожи, въобще всичко, което можеш да си представиш е различно. Колкото повече разнообразие вкараш в фида си, толкова повече твоя мозък ще научи, че красивото може да бъде красиво по всякакви различни начини и по този начин ще прогледнеш и за собствената си красота. Защото най-вероятно, ако ти се забила в някакъв идеал, който не е това, което си ти, особено ако има чак такава разлика, ти просто си сляпа за собствения си чар в момента и за това, което носиш. Така че да се фиксираш само в един тип тяло, да наричаш само него красиво, не ти помага по никакъв начин. Красотата е много повече. И пак тук, гледайки и говорейки за фида, говорим само за повърхностни и външни такива красоти. Красотата включва, разбира се, човека, неговото поведение, начинът по който говори, начинът по който се държи, начинът по който се чувстваш в неговата компания. Красотата е много повече. Обаче първата стъпка към това да я откриеш е да се научиш да гледаш разнообразни, различни хора и да намираш различните типове красота в тях. Много често гледаме други жени и си мечтаем да изглеждаме точно като тях. И сме готови на всичко. Пробваме програми, диети, упражнения. Това е в фитнес индустрията, съжалявам, че ще го кажа
типичният модел на продаване на диети, програми и на всякакви такива неща. Когато треньора изглежда много добре, хората си казват, искам и аз като него, значи той, щом изглежда така, знае какво прави и тотално така им преминава през главата и ги отлита някъде назад идеята, че има гени в цялата схема и че треньора много вероятно изглежда по този начин, както заради собствените си усилия, така и заради това, което природата му е дала. И много често се опитваме да стигнем нещо, което пък на нас природата нещо друго ни е дала. Но нали, тук говорим за вглъбяване в едни детайли от типа на формата на дупето, така наречените hip dips, луфтане между краката. Въобще едни такива детайли, които чисто природно ние всички сме различни. И ако се грижиш за тялото, което имаш, то ще стане своята най-добра версия. За да направиш това, първо трябва да се освободиш от тая фантазия за перфектната, идеалната форма и за недостатъците, от които нали, само като се отървеш и този идеал ще го достигнеш, защото най-вероятно да не ставам, да не изгробявам, но най-вероятно идеалът ти, който гледаш особено ако е формиран от социалните мрежи, най-вероятно идеалът ти е някакъв филтър. Много от тези снимки просто са нагласени да изглеждат по този начин. И дори в реалния живот, дори хората на тези снимки не изглеждат така. Защо тази неутралност към тялото е толкова силна? И защо тя помага? Първо, защото е достъпна. Както вече казах, когато имаш проблеми с пристъпи на преяждане, когато имаш проблеми с образа на тялото си, особено така наречената телесна дисморфия, просто да заобичаш тялото си е безумен съвет. Неутралността, приемането на тялото, такова каквото е, липсващото звено между това да мразиш тялото си и това да го заобичаш в някакъв момент. Когато приемаш тялото си такова каквото е, създаваш основа да започнеш дори да го харесваш в някакъв момент. Втората причина, поради която е толкова силна тази неутралност към тялото, е защото ти позволява да насочиш вниманието си далеч от тялото, точно когато най-много имаш нужда. В процеса на възстановяване ти не се нуждаеш от това да се фокусираш върху тялото си, да се опитваш на сила да го заобичаш. Трябва да оставиш мислите за форма и хранене абсолютно на заден план и да насочиш вниманието си към други неща. Трябва да развиваш перспектива и да видиш цялата картина, цялата си личност, това, което тялото ти прави като функция, въобще това, че килограмите и формата са една част. Това е много по-голям пъзел. Те със сигурност не са най-важното нещо за теб като човек. И едно упражнение, класическо, което ще ти помогне да промениш начина, по който говориш за тялото си, ако го правиш, разбира се, с доста повторение и доста редовно и да тренираш тази промяна, за която говоря. Запиши, вземи един лист и запиши всички гадни неща, които казваш за тялото си, без никакъв филтър и без да се сдържаш. Просто ги излей всичките на един лист и после ги прочети. Прочети ги се едно са думи казани от някой, който обичаш. На следващата страница напиши какво би отговорил, ако майка ти, дъщеря ти, най-добрата ти приятелка каже това за тялото си пред теб. Напиши го и го прочети. Прочети си го на глас на себе си. Така променяш вътрешния си диалог. Същото упражнение можеш да правиш писмено и на ум, колкото повече го правиш, толкова по-добре. Всеки път, когато уловиш тези груби мисли за тялото си, да ти се въртят в главата. В началото говорих за това как размерът и формата на тялото са само един аспект от него. Има много други неща, върху които можеш да се фокусираш. Нека да разширим още тази перспектива. Да помислим къде точно стои формата ти сред всички важни неща в живота ти. Представи си един лист хартия, даже може да си го нарисуваш и да си го напишеш.
Върху него си представи, че така в едни кръгчета, различни по размер, големи топки, да кажем, са изписани всички аспекти от живота ти. Малки и големи, всекидневни, значими, не толкова важни. Всичко, за което мислиш, всичко, което ти се случва, всичко, което си, всичко, което имаш в живота си. Представи си, че имаш една лупа и можеш да я поставиш върху която искаш топка, за да оголемиш и да направиш тази топка център на ежедневието си. Това е твоето внимание, това е твоя фокус. Искаш ли тази лупа да стои нон-стоп върху това колко килограм си, как и колко ядеш? Това ли е най-важното, което можеш да направиш с живота си? Има ли нещо друго, върху което по-скоро би поставила лупата си? Повече от едно нещо. Би ли я местила насам? Толкова е лесно да дадеш твърде голямо значение на нещо, което трябва да бъде абсолютно страничен аспект от живота ти. Да, окей, няма проблем да поддържаш форма, да, окей, няма проблем да ти пука как изглеждаш, окей, няма проблем да регулираш по някакъв начин храненето си, но това трябва да бъде една странична част, която е така комплимент и подобрява целият ти живот. Не основният фокус и не на всяка цена. Решението не е да му отнемем всякакво значение на тялото и на храненето, а да му дадем точното количество значение. Тъй като в крайна сметка тези аспекти съществуват, те биха имали нужда от някаква поддръжка, но както да се върнем назад и в предишни видеа, основата на проблема с храненето е когато хиперфокусираш върху храненето и тялото. И едно от решенията е именно да внимаваш къде слагаш лупата. Защото когато имаш емоционална храна, обикновено лупата не мърда от храненето и тялото. Бъди осъзната. Проверявай къде се намира твоята лупа често и какво превръща в приоритет. Защото ако не ти харесва мястото и можеш да я преместиш. Ето ти няколко неща, които можеш да напишеш на флашкарти. Нормално е да не харесваш всяко нещо в тялото си. Мисля, че го обясних достатъчно. Просто това е експириенса да бъдеш човек. Мисли за тялото си като за домашен любимец или като за дете. Грижи се за него и си го отглеждай като живо същество. И важният въпрос, с който да си щупиш навика да говориш гадно за себе си, е какво би отговорил, ако любим човек говори за тялото си така, както ти сега говориш за своето. Задавай си този въпрос често. И следващия път идва темата за осъзнатото хранене, неинтуитивното осъзнатото хранене и за грижата за себе си. Въобще тази концепция, как изобщо ние продължаваме да се храним, когато сме пуснали контрола. Какво правим? Това ще е следващото видео.